Здравейте, хора! Адски много съм на кеф, защото излезе сега в Аплейта, ако видях, че излезе Reactoons 2. На първа част аз определено не съм фен, защото толкова много гарби съм фанал, но един път не ми ги нареди като хората. Гледах от стрима да играят Reactoons 2 част и затова сега проверих дали се качили, и наистина до голям кеф, защото като видях какви работи фащат и като замисъл играта втора част, много ми хареса. Направо, не знам, много ми хареса, направо като игра на годината ми е, поне за мене. Някакво такова я усещам и сега сложих 190 евро да я пробвам. Аре, вържи го. Добре, върза. Е сега горе, в десния ъгъл, сега е като премиум символ, че един вид да го кажа, е жълтата емотиконка, която хвърля допълнителни лаудове. Може да са от 1 до 3. И общо взето, цаката е сега, ни дава 18, цаката е да съберем 55 за първо ниво, 110 за второ, 165 за трето ниво, като съберем 165 пуска ни гаргата. Общо взето това са правилата, няма кой знае какво, въпреки че повечето стримари от началото като я пуснаха, гледаха всички с отворена уста и не знаят какво става, наистина малко е сложно от началото докато я схванеш, но в последствие така се изясняват нещата. Сега да видим какво ще бъде, ако нещо става ще се включвам, ще видя как ще го измисля и стискайте палци за гарга! До сега, хора, нищо особено, яде си яко. Сега тук е едно лаудче като пусне, файда никакво общо взето от него, защото когато са два лауда... стой! Айде вържи бе! Когато са два лауда дават допълнително нещо като бонусче. Когато фърли само един лауд, нищо не става общо взето. Цаката е 2 или 3 лауда се паднат, с допълнителни още долу по принцип да си има от базовата игра и може би тогава ще стане нещо да се напълни, нали, пътя за гаргата, не знам как да го наричам, сложно е за обяснение определено. Но до сега така нищо впечатляващо не става. Е, това е! 3 лауда! 3 лауда хвърли, имаше допълнителни лаудове долу. Айде, дай да видим. Така, още един път го напълни горе в дясно. Премиум символчето, не знам как да го наричам. Добре, един път напълнихме. Сега, ако пусне... Добре, има още от него. Още един път го напълнихме. Ще се почувствам. Два пъти го напълнихме. 99, още колко? До 110? Още 11 символчета... Да, още 3... Не, няма... Сега ще им пусне голям енергун. Е, този е фънфадък. Е енергуна, който не го пусна на хубаво място. Той е нещо като помощника на гаргата. Но тъпото е, че като го пусне, ни взима от вече, които сме събрали символи. Бяхме стигнали до 104, но сега той като ни го пусна сме на 93 в момента. Дай пак напълни пак. Още 6 символчета. Добре, пак напълнихме. 3 символа, 3 лауда. Ей, 2. Ама нищо, пак е добре. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, върза ги. Фанахме гаргата. Сега, ако напълним гаргата догоре, гаргата ще бъде по 2. Ей, не я напълнихме догоре. Ай, на хубаво място е хвърли. Не там бе. Много тъпо я сложи тая гарга. Сега ще дадат допълнителни две гарги, по-малки. И има трето ниво, което е с много малки гаргички. Но принцип на първите две нива нищо не стане ли? Така е малко сложна работа. Въпреки че тази игра, ако някой път последното ниво също не е зле, но... трудно е последното ниво. Да не кажа, че е абсурдно. Първата гарга, ако те върже, няма да е зле. Чакаме последното ниво, сега тук да стане. Айде и последното. Чакай, лилави... Да! Върза ги! Върза лилавите! 15, да! 15 лилави отдолу е имало. Добре! Това ми е първата гарга! Добре, бе! Хубаво ревю ще се получи! Добре! Ей, 15 лилави върза! Добре. Продължаваме, хора. Продължаваме. Тава за риби. Наистина. Игра на годината ми е. Много готин замисъл. Е такава по-сложна е за разбиране, но някакъв такъв замисъл ми хареса. Интересна е. Събираш оттам, събираш отгоре, отдолу, от всякъде.
ту ти взимат символи и ту си ги връщаш. Има някакъв потенциал. Не някакъв, има доста голям потенциал, както видях сега вече. Което не знам колко екс е, но на 80 стинки около 400 нещо. Около 500 екс е някъде. Сега няма смятам с точност, но перфект. Хора, ако искате да се абонирате за канала, може да го направите след като цъкнете върху кръгчето, което ще се появи след 3, 2, 1. Аудиасно може да гледате останалите ми клипове. На всички желая късмет и успех!